Здравейте, вие гледате Лице в лице. Първият ми гост днес е Красимир Каракачанов, лидер на ВМРО. Здравейте. Здравейте. И кандидат за президент. Благодаря. Също така. Сега обаче съм ви поканила много повече по другите горещи теми, отколкото кандидат президентската кампания, която те първа предстои. В Овча купе остава страшно напрежение. Чета, вътрешния министър Бъчварова е казала, КПП-та ще прави, жандармерия, конна полиция ще ходи там, полицаи ще охраняват, говори за групи на скинари, които ще нахлуват в квартала. Как ще коментирате това напрежение при условие, че вие радикализирахте езика по отношение на тези мигранти? Още не сме радикализирали езика. И как да не сте такива декларации, четохте днес от парламента? Ваши общински съвети. А какво имаше в декларацията, която прочетох в парламента? Съжалявам, че не е пред мен. Четох каква трябва да бъде българската държавна политика. Всъщност това, което днеска прочетох, последните две години, откакто съм народен представител, съм го чел от трибуната в една или друга форма, като предложение поне 5-6 пъти. Има го и в архивите на телевизията, има го и в архивите на Народното събрание. Какво предлагаме ние? Какво предлагате ви? Така, предлагаме... Да, как ще изчезнат центровете в София? Предлагаме първо, като говорим за държавната политика, за София ще ви кажа как ще изчезнат. Първото нещо, което е България ясно и категорично да заяви, след като е външна граница на Европа, трябва да получи ясна и категорична подкрепа от страните членки на Европейския съюз. Е, заявил Борисов днес, говорител на Туск, е казал, че страхотна помощ трябва да дойде към нас. Страхотна помощ ще дойде, други казват друго, все още няма официална информация. Аз искрено се надявам това да се случи. Заявяваме нещо друго, че Европейския съюз трябва да окаже не само финансова помощ, но и помощ в жива сила и в техника. В крайна краища, българо-турската граница, от която навлизат огромни маси имигранти, е и граница, външна граница на Европейския съюз. До сега ние получаваме едно потупване по рамото само и минимални помощи. В същото време България през тези 4-5 години, последните 4-5 години, е била един лоялен изпълнител на европейските решения и е регистрирала 33 600 нелегални имигранти. Една голяма част от тях вече са в Европейския съюз. По дъблинските споразумения тези хора трябва да ни бъдат върнати. Даже вече има заявки от страна на Германия и на Австрия да почнат да ни връщат такива, които според дъблинския регламент са регистрирани в държавата, в която са пристигнали и трябва да бъдат върнати от там, където са пристигнали. Точно. Ние категорично не сме съгласни с това и ще ви кажа защо. Не България е виновна за това, че някои от европейски държави, които сега се правят на Нил Океали и Нил Окмирисали, участваха в така наречените арабски пролети. Сваляха режими, доведоха до тази дестабилизация на Близки изток и те не го правеха заради правата на човека, а го правеха заради природните ресурси на Близки изток. Нефт и газ. Сирия, Либия, Ирак. Да не би за правата на човека да отидоха така наречените международни сили да налагат демокрация там. Нали? Не се лъжиме в това. Че имаше проблеми така, с правата на човека, имаше. А сега ислямска държава, която коли християните и прогони 1,5 милиона християни от Близки изток, не е ли проблем? А да сте чули някой от тези загрижени европейски държави да каже, извинявайте, ние сме Европейски съюз, ние сме християнски съюз. Какво става с християните в Близки изток? Не, такова нещо няма. Всичко беше заради гъста и петрола. Ясно е за всички. Само наивниците продължават да твърдят друго. Добре, да, извинявайте, така, ние не сме виновни. Се е случило. Така, случилото се е случило. И след като се е случило по вина на големите европейски държави на щатите, защо държави като България, като Гърция, като Унгария, като Чехия ще плащаме сметката? Ние с основание може да кажем, господа, ако не ние ги поканихме тези хора. Немският канцлер беше човека, който обяви всички са добре дошли. Сега казвам, а не ни трябвате толкова много. И какво да ги правим? Ще ги върнем в България. Защо? На какво основание? И аз мисля, че тук политиката на Вишеградската четворка е много ясна и много по-категорична. И такава трябва да бъде и българската. Второто нещо, което ни трябва бързо и спешно да доизградиме тези 60 км ограда, която остава. Те не са 6, както някой беше подвел премиера, а са 60. Също така. А колко сме изградили, господин Каракачанов? Ами, има 60 км празни. Значи, още от правителството Орешарски започна изграждането на част от граничното съоръжение. Основно при това правителство, по настояване на Патриотичния фронт, помните, ние променихме да, и закона. Е това, да. Така. След което, ние плащаме 24 милиона лева годишно, за да командироваме полицейски служители от Видин, Монтана, Плевен, Силистра, Русе, Варна, на границата. Само че регионите, от които ние изваждаме тези полицаи, битовата престъпност скача. Тоест България губи и пари, за да разкарва тези хора до границата. В същото време битовата престъпност тормози хората. В регионите, в които полицията вече отсъства, защото е на границата. Трето, ние настояваме и продължаваме да настояваме за по-сериозно присъствие на армията на границата. Помните, че преди година, когато говорих в това студио за това, че България трябва да изпрати армията, за да охранява границата, тогава президента Плевнелиев каза, ама не, това ще ни влоши отношенията с съседна Турция.
Ама още тогава на границата от към турска страна беше тяхната армия. Сега вече има армия на граница. Да, има и то много. Аз това, което слушам от Ненчев... Не е много. 100-120 човека. Се не са много. Ние настояваме да бъдат изпратени 2-3 хиляди човека. Само, че за това трябва средства. И точно заради това искането на правителството за тези 160 милиона евро са оправдани. Но не искам и още нещо да бъде казано явно. Ако Европейския съюз не изработи ясна единна политика за недопускане на нелегално навлизане на територията на Европейския... Няма да изработи, господин Каракачанов. Не... Вие го знаете не по-здъл. Няма да го изработи. Така, като не изработи, ние сме в пълното си основание да кажем, уважаеми дами и господа бюрократи в Брюксел, ние замразяваме изпълнението на Дъблинското споразумение и няма да приемаме такива, които вие ни връщате от Западна Европа. Просто не ги приемаме. След като вие не се интересувате от нашите проблеми, ние сме уж равноправен член на Европейския съюз, ние просто не ги приемаме. Всъщност това, което казва и Унгария. На 2 октомври в Унгария има референдум. И сега изведнъж госпожа Меркел казва, ма ние ще наказваме с парични глоби държавите, които отказват да приемат подобни емигранти по тези квотни разпределения. Не само това, за подобно поведение, дори заплаши външния министър на Люксембург, ако си спомняте, заплаши Унгария с изключване от Европейския съюз. Много интересно, когато външния министър на една държава, която е по-малка от Радомирска община, заплашва една държава като Унгария с 1200 години история в Европа. Само, че ако Люксембург желая да ги приеме тези хора, да бъдат така добри да ги настанят там. Защо ние трябва да плащаме сметката? След като няма нормална солидарност, извинявайте, ама немският канцлер ги кани, в един момент казва, бе, стига толкова, не ни трябвате, и какво ние да почнем да ги поемаме. Виждате, че това поражда един огромен, той е глобален проблем. Той е свързан и с сигурността на европейския континент. Всички тези хора, които са регистрирани като беженци в Европа, а те са си един емигранти, които просто търсят по-добър живот в друг континент, една част от тях извършиха една камара безобразия. Атентати, нападения, камиони, бомби. Не, за атентатите става ясно, че повечето от тях са си хора, които са расли в съответните страни, които не са успели да се интегрират, които са второ поколение французи. А тези, които в новогодишната нощ в Кьолн и други европейски градове нападаха жените и тели са родени в Европа, не са, но искам да кажа, сега, че не може всичко на тези, които дойдоха сега да хвърляме. Добре, задавам един прост въпрос. Не, много от нещата, ние не можем да позволим и не можем да сме съгласни с това, да се съгласим Европа да промени своя културно-цивилизационен облик. Това е факт. Обаче, ясно. Въпросът е, че това ще е много труден път, защото Европа няма да се промени. Труден път, той е трудният път. Трудният път има два варианта. Или тръгваш смели стъпки, или не правиш нищо и проблема. Няма да има смели стъпки. Все още защо ние да не направим? Добре, ние обаче трябва да решим въпроса сега и тук. Точно така. Така или иначе, Европа, докато се промени, тук може да се окажем в ситуация, в която мигранти, бежанци, скинари, нормални граждани да си спотрепат. Пак ви казвам, какво да правим сега в Овча купел? Ще ви кажа какво да направим. Какво това, което искат хората в Овча купел. Какво искат хората? Не е вярно това, което някои политически партии твърдат, че ние сме организирали това нещо по чисто предизборна цел. Напротив, просто дадете моето поведение, моята риторика, не последните 2 години от как съм депутат, а последните 3-4 години от както този проблем с нелегалната имиграция съществува. Ние първо казахме, че това не са бежанци. Тогава скочиха разни хелзики комитети, разни други псевдоправозащитници. Аз се ходих да давам показания в полицията. За какво? Ами дали ние сме ксенофоби, фашисти, расисти? Сега цяла Европа вече говори, че това не са беженци от война, а са нелегални имигранти. Наричат ги мигранти, не емигранти, но мигранти. Добре, когато ние твърдяхме, че границата трябва да се затвори, ни обясняваха пак същите тези либералстващи люде, че Европа не е съюз на оградите. Е, да, ама всички направиха ограда. Защо трябва да изпиеме за пореден път Черно море, за да разберем, че водата е солена? Когато настояваме от една година, казваме, че тези емигрантски лагери, общежития, трябва да бъдат изнесени извън градовете. Аз съм жител на Овча купел, 17 години. И много добре знам за какво става дума. Аз не знаех, че живеете там. Така, проверете. Толкова ли е страшно? Обяснете колкото разказвам. Не е страшно, то е дразнещо. Има, преди 3 години имаше изнасилена студентка на паркинга на Нов български университет. Има поне още 3-4 случая, при които деца на 13-14 години, момиченца, са опипвани, закачени от подобни хора. Това създава напрежение. Хората, които са там в този лагер или както се наричат. Те са опипвани, но това се покрива. Добре, аз разбирам защо се покрива, да не се създава напрежение. Буквално преди 2 дни в един от супермаркетите от голяма верига влизат една голяма група такива хора, хапват, пиват вътре,
хвърлят обелките на земята и си излизат. Магазина затваря вратите, за да може да ги хване. И там се създава едно такова напрежение. За да няма напрежение. Те са гладни обаче. Тези хора са минали стотици хиляди километри. Чакайте. Стотици хиляди, само Магелан не е минал толкова, но те са минали едни хиляда километра от сирийско-турската граница до българо-турската граница. И ако някой в Европа желая да ги приеме, да бъде така добър, не циничен, да изпрати Луфханза в лагерите в Турция, да ги натовари и да ги пребере. Защо трябва тези хора да минават хиляда километра през трафиканти на хора, да плащат рушвети, да минават под телените огради, да се бият с полицията? Да, обаче, кажете сега, Вовча Купил Бачварова днес каза, че тя знаела за някакви групи на скинари, които ще отидат там, т.е. да провокират напрежението. Аз не знам, аз ще ви кажа какво знам. Знам, че преди 3 години ние по молба на гражданите, на жителите на Овча Купел, направихме един подобен процес в квартал Овча Купел. Тогава нямаше избор и никой не се сети, ни обърнаха внимание. Знам, че пак по желание на граждани на Овча Купел, които идват при нас, поискаха ние да дигнем малко шум, за да се обърне внимание от страна на правителството. Защото, ако помните, преди 2 седмици имаше подобен протез в Харманли и правителството взе мерки. Какво искат хората? Тези лагери да станат общежития от закрит тип. Да не могат хората, които са настанени вътре, свободно да щъкат в градовете, в които са настанени. Нещо като концлагер. Няма такова нещо. Австрия е фашистка държава ли? В Австрия няма подобен режим. Аз лично съм го видял тази година. В Австрия има 3 големи лагера. На тези, които нахлуват от към Унгария, един лагер е там. Тези, които ги залавят във вътрешността, зависи от посоката, към която върват, към Швейцария или към Германия. На швейцарско-австрийската и на немско-австрийската граница има също лагери, в които тези хора получават нормални условия на живот, но са от закрит тип, не излизат. Тоест, а вие предлагате да се изнесат всички такива извън населените места, да са от затворен тип и хората да не бъдат пускани. Защо да бъдат пускани? Ако искате, вземаме с вас една камера, ще ви разхода в района между Лъвов мост и Министерски съвет, между джамията и синагогата и ще видите за какво става дума. Не само хората го наричат, но там този район се е превърнал в един малък Бейрут. И хората се дразнят. Случките на това, че се закачат жени, подвиква се, подмята се, дребни такива заяждания. Между другото, побои между самите тях. В Харманли афганистанците клаха иракчанин. Или обратното беше. Тоест, това нещо няма как и не трябва да се случва в градовете на България. Всички от тези хора, които са получили някакъв статут... Ама то няма извън градовете, къде да ги настанят? На голо поле? Върху тренаците? На голо поле има достатъчно бивши казарми, които могат да бъдат отремонтирани с парите, които получаваме за тези сегашни лагери. Ами, също е положението и на военна рампа. А те ще избягат и пак ще дойдат в София. Ще се отворят едни нелегални хотели. Нали знаете това, господин Тракът? Няма право. Те сега са в нелегалните хотели. Елате, ще направим един експеримент. Елате в района на пазара, ще пуснем една сирена полицейска, без да водим полицейска кола, и просто снимайте колко народ ще не изкача от къщи, от такива хостели и ще тръгне да бега на някъде. Центъра на София е пълен. Това създава напрежение и един ден то ще избухне. Ние настояваме правителството да вземе мерки и да изведе тези общежития. Говорихте ли с Бачварова за това? Многократно сме говорили. И какво казвате? Многократно сме говорили. Какво казва Борисов, Бачварова? Говорихме и за темата с Харманли. Случва се. Аз съм съгласен, че не може да стане изведнъж и че средства трябва да се получат и от Европейския съюз, защото България не е длъжна да издържа тези хора. Но искаме правителство ясно да заяви, че подобни общежития, подобни лагери ще бъдат извън населените места, ще бъдат от закрит тип, за да няма съприкосновение с населението. Гледах една декларация на общинския ви съветник, как да вакцинираме полицаите, за да се предпазват от паразити, от зарази. Не внушавате ли едни прекалени страхове сега? И това го има. Трябва да имаме. Все едно те са някакво огнище на болести. Мислите ли, че от това може да изкочи лош заек? Айде пратете още една камера там в Овча Купел, имаме от циганско гето и ще видите колко от тях са настанили в копторите и какво се случва там. Мигранти? Да, разбира се, там се укриват срещу някой лев. Да, точно така. Има между другото вече няколко опита за сключване на граждански брак между местни циганки и такива хора, сел да си легализират престоя. Става една ситуация, която ще излезе извън контрол. По-добре е да вземеш мерки сега, отколкото един ден да си чуеш какво да правиш. Финално изречение. Правилно ли е България? Ако правителството желая да има ред и спокойствие, е нормално да помисли и тези неща да бъдат решени. А не да се оправдаваш, ама сега има избори и някой иска да го използва предизборно. Добре, аз съм го говорил, когато няма избори. Аз не съм виновен, че всяка година в България има избори.
не съм виновен. И такава е ситуацията. Но ние говорим за едни неща 3-4 години. Зда или неправилна ли българската позиция по отношение на връзките си с Турция? Отношенията Борисов-Ердоган смятате ли, че са уместни и че са на правилна основа? Няма как да кажем зда или не. Нормално е да търсиш опити за контакти, с които да гарантираш това, че турското правителство ще изпълнява ангажиментите и няма да пропуска големи маси емигранти, защото нека не се лъжиме. Това, което се случва и в Гърция, и в България, става с затварянето на очите на турските власти. Една полицейска, военизирана държава, която в момента има извънредно положение, да ми обясните, че един трафикант на хора може да прекара 100, 200, 300 човека, без да го забележи полицията. Да, пък Турция не е длъжна пък да издържа всички мигранти и бежанци на своя територия. Това не е наш проблем. Турция е един от виновниците за войната в Сирия. Турция е страната, която финансираше ислямска държава и сътрудничеше с нея, имаше идеята да свали Башар Асад. Не България участва в тази конфликт. Добре, благодаря. Защото ние ще плащаме сметката. Опити, да, но не трябва да чакаме милостта на Ердоган или благоразположението на Меркел. Ние трябва да си вземем мерките, да си затвориме границата, армията на границата, използване на сила включително и да не допуснем това, което се случи миналата година на гръцко-македонската граница. Благодаря за този разговор. Изчакайте кратки реклами, следва разговор с Румен Петков. Студиото вече е Румен Петков, заместник-председател на АБВ. Знаете, партията им днес издигна Ивайло Калфин за кандидат-президент. Но преди да започнем този разговор, здравейте, добре дошли, господин. Здравейте на вас и на нашите зрители. Искам да ви попитам, как оценявате позицията на страната ни по отношение на мигрантите, на бежанските лагери? Видяхте какъв гняв, какви радикални предложения имат от ВМРО и Красимир Каракачанов? Къде е уместното, къде е границата на нормалното и на радикалното? Аз се притеснявам, че говоренето, особено сега в тази ситуация, минава границите и ще си позволя да се върна малко назад. 2013 година в Харманли, където се прави протест миналата седмица, ние бяхме събрали една много сериозна група експерти. Генерал Красимир Петров, генерал Чавдар Червенков, хора, които много добре познават ситуацията на правоохранителната ни система, начина на охрана на границата и мерките, които трябва да се вземат. Тогава президента Първанов много категорично настоя. Спомните се, това беше правителството на Пламен Орешарски. Нашата държава, България, честно и почтено, да се изправи пред европейските ни партньори и да каже, скъпи приятели, уважаеми колеги, ние можем да приемем толкова бежанци. Второ, настояхме и ние и нашите експерти да се вземат мерки вътре в страната за контрол върху ситуацията. Аз и във вашето студио съм поставил въпроса. Може ли днес някой от МВР да каже, откъде тези хора взимат пари, за да заплащат само нощувките си 20 евра на нощ? Значи тези хора не знам дали са избягали от война. И очевидно далеч не всички са избягали от война. Това е ясно, че не са всички. Това е повече от ясно. Това е доказано и световни експерти. Защо българските правителства в целия този период от време не поставиха въпроса с Европейския съюз? Защото очевидно е, че първи удар го поемаме ние. Най-тежкият удар го поемаме ние. 33 000 регистрирани легално и 600 мигранти. Които са много повече, разбира се, минали през България. Ми ако не ги върнат всичките, какво правим? Нали? Каракачанов предлага държави, да кажем, че ние суспендираме Дъблинското споразумение. Ние с тази работа не сме съгласни. Социалните инструменти на държавата няма да издържат. И затова правителствата ни, това е много голям провал на всичките ни правителства, не поставиха въпроса в Европейския съюз, нито в комисията, не подкрепиха Вишеградската четворка, за да може да се оформи една по-солидна, по-мощна позиция, която да иска решаването. Така да кажем, опозиция, по-мощна европейска опозиция на тази, която е на отворените врати на Америка. Аз не мисля, че когато предлагаш разумни решения, ти непременно трябва да бъдеш квалифициран като опозиция. Как квалифицират Словакия, как квалифицират Унгария? Вижте, тези заплахи ще изключим Унгария от Европейския съюз, ще изключим Медикосиот, това са смешни неща. Как една държава, която има своя суверенитет и която иска да защити правата на своите граждани, оставям на страни, че маса българи живеят като бежанци в държавата ни. Този процент на безработица, ръста на доходите, не го коментирам даже, но когато ти като държава
не искаш да имаш политики. Когато твой министър-председател казва, не те да се разберат началниците, те като се разберат, ние ще правим. И един въпрос, който господин Каракачанов сега поставя, но който и президента Първанов, и господин Калфин, и аз сме поставили многократно за генезиса на този процес. Защото ние продължаваме да бягаме от тъй наречената арабска пролет, която се стовари на главите на европейците като арабска зима. Това е факт, но ние сега не можем с задна дата да съдим и това, вижте, което се случи в Ирак, и това, да, което се случи в Либия. Вече е факт. Няма ги Кадафи. Виждате, че британския парламент приключи едно сериозно разследване, което прави много тежки упреци на Тони Блеер. Ние можем, разбира се, да не се връщаме назад. И можем да продължим да затъваме в тази ситуация. А какво да кажем? Какво да кажем? Сега вие сътворихте това с Либия. Кадафи държеше всичките бежанци. Държеше ги. А какво да, си го кажем? Да, въпросът човешките права, безспорно. И ми нищо можем и да не го кажем, както нашите правителства правят през тези три. А има ли... Добре, ето, били сте вътрешен министър. Сега какво може да направи Бъчварова, за да спре това напрежение? КПП-та в овча купел, представете ли си? Очаква скинари, конна полиция, жандармерия. Сериозно, ако има информация, че се очакват скинари, те трябва да бъдат профилактирани предварително. Да, не е решението да ги чакаме там, да отидат да направят белята и ние тогава да подскочим. Сега тук Краси се казва, преди два дни изнасилиха една жена. Сега, айде, и в България има изнасилувач. За съжаление. Ще да кажа, и не са мигранти, не са араби. И далеч не са мигранти. И тия да ядат в магазина също не са всичките така, мигранти. Значи много е лесно да се използва мантрата мигрант, да се опитваме да правим тези внушения. Аз мисля, че тук трябва особено политиците да бъдем много отговорни, защото рискуваме да минем една граница, от която няма връщане обратно. Въпросът е, има ли някакви други полезни ходове нашето правителство сега? Ако вие трябва да дадете нашето правителство трябва да дадете своята категорично подкрепа, за какво? Нашето правителство трябва да бъде категорично пред Европейския съюз за решаване на въпроса с Турция. Нашето правителство трябва да намери начин да подкрепи организираното връщане на тези хора в родните им места. Всичко останало ще доведе, както президента Първанов каза още 2013 година, до промяната на генофонда на Европа, до промяната на социалната структура на Европа, до промяната на начина на мислене, типологията на живот в Европа. Ако това не се разбира, че трябва да се търси решаване за връщането на тези хора в родните им места, значи сме с затворени очи и чакаме да просто останат повече от нас, да започнат да участват в изборите и ние да тръгнем нататък. Добре, сега да ви върна обаче към това днес. Всъщност вчера вие посочихте своя кандидат президент Ивайло Калфин за вице-президент, кандидат за вице-президент. Ами, нека да имаме време да помислим по въпроса с кандидатурата за вице-президент. Има много и уверявам ви интересни идеи и предложения. Водещата роля, разбира се, ще бъде на кандидата за президент господин Калфин. Партиите, които го подкрепят, трябва веднага да кажа, че не само нашата оценка, на експерти, на политолози, на социолози, че това е силната кандидатура. Че това е кандидатурата, която носи със себе си усещането за държавност. Че това е човека, който е показал в качеството си на вице-премьер две правителства, че може да води битка, за да защити българския обществен и национален интерес. Че това е човека, който е готов на диалог и показал как се води диалог, защото е една много отговорна реформа, която има 25-30 годишна перспектива пред себе си. Господин Калфин, в качеството на министър на труда и социалната политика, реализира с подкрепата на синдикатите и работодателите след една година ежедневни разговори. Помним, това е гостувало. Нека да не ги забравяме тези неща, защото когато един човек е показал готовността да води диалог, готовността да чуе друго мнение, това е много сериозна гаранция, че този човек не е глух. Той е сетивен за обществените проблеми. Мисля, че е излишно. Говореше се много, че господин Първанов, а той самия не отричаше, може да бъде вашия кандидат. Защо се отказа той или... Ами, той много ясно заяви на пресконференцията, че господин Калфин е перспектива, че господин Калфин е човек с много сериозно бъдеще. Впрочем, и у нашите европейски партньори видимо, че по-уважаван, по-солиден авторитет от господин Калфин, за съжаление, държавата ни няма. И сега, в това си качество, по които съдите, че няма по-уважаван. Той продължава да е член на комисията Монти в Европарламента, която се занимава с бюджетната рамка на Европейския съюз.
сега продължава да е член на комисията Монти. Това е признание. И това признание е България, не просто политическа партия АБВ и нашите партньори трябва да... Добре, а защо не се разбрахте с БСП, господин Петков? Аз слушах Таско Ерменков, го разпитах. Какво попречи при условие, че излязохте, посочихте генерал Радев, разбрахте се. Господин Първанов, аз много рядко съм го чувала да прави такива комплименти или да казва толкова добри думи за друг политик, че щял да бъде дори по-добър президент от него. Какво попречи? Кажете, обяснете какво попречи да стане. Аз нямам обяснение. И как нямате обяснение? И нямам. И защо се отказахте? Ма ние сме се отказали. Госпожа Нинова беше любезна да каже пред вашите колеги. Те от АБВ, от вас медиите ще разберат, че ние преустановяваме разговорите с тях. Няма един разумен аргумент защо са преустановени. Твърденията, че сме искали... Да сте равнопоставени, а отказвате да приемете, че БСП е номер едно все пак в лявото пространство. Твърденията, че сме искали едва ли не с някаква стратегическа визия за съвместно участие в следващите парламентарни избори, са нелепи и неверни. Не сте ли искали такова споразумение за до края на света? Ние сме поставили въпроса, че съвместното ни участие засяга само и единствено президентските избори. И в текста, който сме представили на БСП, това е записано изрично, категорично. Оставям на страни, че ние предложихме евентуалната коалиция да бъде представлявана от госпожа Нинова. Те ни предложиха да бъде представлявана от господин Първанов и от госпожа Нинова. Чакайте, сега всичко става объркано. Значи, според Таско Ерменков, вие сте искали равнопоставени съпредседатели. Вие сте искали споразумение до края на света с БСП винаги да бъдете заедно. Ще ми разрешите да не коментирам, господин Ерменков. Не, това е човек от БСП. Оставя да страниш, пак той ме е търсил мене да го подкрепим като кандидат за президент, но това е тема съвсем друг разговор. Това е тема безспорно на друг. И все пак, чухте ли се след това с Нинова или с някого от БСП или от ръководство? В БСП имам немалко приятели. Бре, какво обяснявам? Защо? Няма обяснение. Нито един от тях няма обяснение. Госпожа Нинова трябва да обясни защо така ентусиазирано работи за ГЕРБ. Но това е пак... Защо пък да работи за ГЕРБ? И защото една сериозна, солидна кандидатура в ляво слагаше много условности пред кандидата за ГЕРБ. Виждате, че реформаторите, част от реформаторския блок, от сега си говорят как на втори тур ще подкрепят кандидата на ГЕРБ. Тоест, те в тая кампания, така малко ура дайте да дадем, участват част от тях. Ние участваме с господин Калфин, за да спечелим изборите. Имаме всички шансове. А някой път казва, че вие участвате с господин Калфин, за да отнемете от гласовете на кандидата на БСП. Има и тази теория. Че ви издигате Калфин единствено и само за да намалите победата или там спечелването на определен брой гласове на БСП. Не, това е несериозно. Ние сме политическа сила, която вече участва в 3 избора. Европарламент, Народно събрание, българско, местни органи на самоуправление и да се казва, че едва ли не участваме да отнемем от БСП, е несериозно. Нещо повече, аз считам, че при тази ситуация днес немалка част от избирателите на БСП ще проявят разум, ще проявят мъдрост и ще подкрепят кандидатурата на господин Калфин, защото, пак казвам, той излъчва държавничество, той излъчва почтенност, той е даже така президент се пошегува миналата седмица, вика, жълтите вестници имат голям проблем с Ивайло, няма какво да измислят, за да го очернат и да го окалят, въпреки че аз съм по-оптимистично. Това беше, да, това беше удар по генерал Радев. Но, защо? Защо, господин Петков, след като преди това говорихте, че това е най-добрата кандидатура Радев, сега казвате, че Калфин е най-добрата кандидатура? Ами ако се върнем 3 месеца назад, ще ви припомня, че ние винаги сме твърдели, че силните, доказаните политици и държавници на България са господин Първанов и господин Калфин. Така че ние не казваме нищо ново с това си и номиниране на кандидатурата на господин Калфин и с мненията, които казваме за него. Нима някой има съмнение за заслугите на господин Калфин в преговорния процес за членството ни в Европейския съюз, подчертавам пълноправно членство. Нима някой има съмнение, че именно на господин Калфин дължим в много голяма степен това, че на банкнотата на еврото и има и нашата азбука, кирилицата, освен латиницата. Това са белези за национално достоинство и за национално самочувствие. Той поради една скромност, която лично аз не винаги адмирирам, остана не много ясно неговата заслуга за освобождаването на нашите медици от Либия. Така че... Само дали не, приключих ли отношенията ви с БСП? Трябва да свършвам. От гледна точка на предстояща президентска кампания, разбира се, че са приключили. Но са възможни бъдещи разговори.
Ами ние разговаряме с всички, ние сме диалогична партия. Добре, така че... Благодаря за този разговор, благодаря и на вас, че отново избрахте Лице в лице. Желая ви спокойна събота и неделя до понеделник.